ви засяга не утре, когато приемат закона, а днес, докато той все още не е приет. И тази статистика гласи, получила съм я от Държавната агенция за закрила за детето, че 2009-2010 година по закона за закрила на детето, който действа в момента, работено е по над 1500 случая всяка година по подаден сигнал за насилие на дете и в половината от тези случаи децата са изведени от семейството с мярка полицейска закрила. Това се случва сега, когато социалните работници все още нямат правомощията, които закона за детето им гарантират. Познайте какво можем да очакваме, ако този закон бъде приет в този вид, в който беше показан. Аз не смятам, че в една корумпирана система трябва да се дава повече власт. Смятам, че първо истината трябва да излезе наяве, първо трябва да бъдат осъдени виновниците за детските смърти, първо трябва да бъдат осъдени крадците и тези, които са вътре в системата, но искат пари, за да си свършат работата. Тези, които уж трябва да защитават децата, но ще ви поискат пари, ако искате да осиновите дете. И ако не платите, ще го дадат на някой италянец, например. Не можем да даваме доверие на подобна система. Тя не заслужава доверие, не е доказала, че можем да й дадем такова. И то до такава степен, че да влезе в домовете ни. Имайте предвид също, че ценза на работещите социални работници, съжалявам да го кажа, аз знам, че има изключителни хора с страхотни сърца там и знам какво им струва да работят за без пари. Обаче искам да ви кажа, че благодарение на факта, че това е една ниско платена работа и всъщност е ужасно трудоемка, там работят хора, които не са с много висок ценз. Искам да ви кажа също, че в отдел закрила на детето работят 466 социални работници във всички отдели закрила на детето в България. И за всеки един от тези работници, случаите по които са работили, е имало по-малко от 3 дни, 3 работни дни, за да реши случая. Според вас, дали може да се вземе адекватно решение? Да, определено 3 дена няма как да се влезе, да се опознае едно дете и един такъв социален работник да реши кое е най-добро точно за това дете, което до онзи ден не е познавал. Но той трябва да реши случая. Имайте предвид, че те трябва да пишат ужасно много бумащина, страшно много документи. Реално повечето от тия 3 дена минават в писане. Това означава, че ще им остане по-малко от 24 часа, за да решат случая. Пожелавам ви вашите деца да не са случаи на такива социални работници.